И сега към предстоящите празнични дни. На пазар загнешко месо и яйца в навечерието на Великден. Такава е картината в по-голямата част от населените места. Магазините предлагат разнообразие, а цените традиционно са коментирани от купувачите. Колко ще ни струва тази година празникът, вижте. Между 9 и 14 лева се търгува килограма агнешко в големите вериги магазини и специализираните за месо. Между 15 и 75 стотинки пък е цената на брой яйце, в зависимост дали от обикновена кокошка, традиционни пуйка или гъска, или пък от птица отглеждана екологично. За да избегнат спекулативното нарастване на цените, предвидливите вече купуват. Сега скоро си купувах от един склад, дето е на едро, 15 стотинки яйцето, ама нищо не е гарантирано дали до Великден няма да се увеличи. Добра цена ли е 15 стотинки? Добра цена е, много добра. Но, кога дойде Великден, те вместо да намаляват, увеличават. До тогава не знам яйцата колко ще станат. Агнешки, плешка, котлет, главичка или карантия се търсят най-много. Въпреки ограниченият бюджет на повечето домакинства, кесията за празника се развързва. Че трябва да има на масата агнешко непременно, от е Великден, винаги сме зимовали, се трябва да си взимеме. Скъпо, не скъпо, трябва да си туриме на масата, като празник, да се знае, че е Великден, трябва да има агнешко. Ние го изпечеме, бабата го напълни с дреболи, как си му рада, и ги туриме на масата и всяко еде, кое колко може. Отивам да си взема пенсията и да видиме колко ще остана, дали има като се плата, а сметките, това. Според предварителните прогнози, Великденската трапеза ще поскъпне с поне 10 на 100 в сравнение с миналата година.